Stumble Guys. И нека да започваме. Ето ми го скина, уникален. И нека да видим дали ще биеме. Само че, хора, нека да видим дали ще биеме нещо. Дали ще успеем да победим. Нека да видим мапа. Така. Какъв е мапа? Дали ще бъде уникално гаден? Мистер Бист ли ще бъде мапа? О, не. Хора, той горе-долу ми е лесно. Айс. Той горе-долу е лесно. Окей. Той като цяло горе-долу си е лесничко. Ой! Ой, не! Стой. Стой. Ой! И хора, отиваме... Така... What? Чакай. Ой, мале хора, ти много трудно е. Направо, повярвах си. Самен, че много трудно. Хора, повярвах ли си? Мислите ли така? Дали е много трудно? Защото според мен не е. Окей. Завършихме на 4-то място. И така, нека да видим кой ще завърши след... Окей. What? То стина... Окей. Окей, един нов, който като моя скин буквално има. И... Опа! Май не можа. Еми, шансовете са много. Окей. Ето ме мене. Победих. Не съм сигурен. Да, това трябва да съм аз. Може би. И... What? Окей. Готово. Почваме. Другия. Нека да видим новата ли парзалка ще ни даде. Ти... тука малко ти не ми се занимавам много. Много. Окей. Не! Паднах дъртата ти семка. Окей. Ой! Не! ОМГ! Не! Мале! Не, ще падна! Не. Еми май ще загуба. Окей, това е ясно. Дай. Айде хора, кой загуби? Аз спечелих. Let's go! Така, спечелих. Окей. Много мощни. Спечелих. Не мога повярвам. Нека да видим кое ще бъде. Значи хора, на това бях завършил първи миналия път, когато не снимах. Но сега ще видим. Аз дали ще завърша пак първи. Това ми е на мене. И това ми трябва. Така че, нека да видим. Дали ще завърша първи. Нека да видим. О, не. Чакай. Стой. Ой! Майка ти. Не, брат. Еми загубих.
Айде, хора, загубихме. И хора, това беше от мен. И оставете по един лайк и се абонирайте. И чао!